Бързам да ви покажа какво ми донесе подарилия дядо Коледа в лицето на Бо. Това е един доста голям пънч, 3 на 4 инча, на William от Keepers. Единственото, което прави този гигант, любим мой, е да прави, така изглежда, да отрязва в тази форма снимки или хартийки. Тук аз много обичам да използвам в проектите си различни такива картички, тип журналистически карти, затова изрично исках да си го поръчам. Ето оригиналното му предназначение е да се използва с снимки. Трябва да си сериозен натиск, за да може да си отрежем това, което искаме. Но до сега го пробвах с най-различни картони. Минава почти всичко през него. Вярно, трябва да скоча с него, върху него с две ръце, но като цяло отрязва почти всичко. Ето как изглежда една отрязана снимка. На мен веднага ми хрумна, че мога да го използвам и остатъка от изрезката за шейкър картички, разбира се. Ето така изглежда. Ако работиш на определена хартийка цял формат, може да си изрежеш само картичка от нея, която да си използваш в последствие като малка журналистическа карта.